Здравейте, казвам на цялата църква. Добре сте дошли в молитвения дом. Благодаря за хористите, за хубавата песен. Тя дава тласък, за да може това, което ще говорим, да го разбереме с Божията помощ. Живеем в едно лошо време, бих казал. За някой може да е добро, но аз ще казвам, че живеем в едно лошо време. Защото по всичко личи, че благодатното време е към своя край. По всичко личи. Народът вече е объркан. Народът не знае в коя посока да се обърне. Някой в момента си пуска музика и му е хубаво. Някой плаче. Народът е объркан. Не знае в коя посока да хване. Божия народ, дали е объркан? Бих казал да. И Божия народ е объркан. Напоследък наблюдавам, че вярата е охладнала. Няма тази силна вяра, за която говорим и за която ще говорим тази сутрин. Темата озаглавих. Жива ли е твоята вяра и моята? Ако е жива, следователно тя има плодове. Но напоследък виждам вярата ни е охладнала и то много. А живеем в края на благодатното време. Чакаме едно голямо, грандиозно второто идване на Исуса Христа. Ние вярваме, защото Христос ще дойде втори път. Всички вярваме, нали? Или само аз вярвам, че Христос ще дойде и пастора? А, благодаря ви. Всички вярваме. Това ще рече, че нашата вяра трябва да искаме Господ да ни даде силна вяра, за която ни е необходима. Сутринта урокът е много хубав. Стига само да сме разбрали, защото говореше за урока за пълното бойно снаряжение на един войник. Павел е видял, когато един войник трябваше да ходи на война, той трябва да бъде пълно бойно снаряжение. Който е милен през казармата, той знае за какво става въпрос. Че човекът, който е като войник, има пълно бойно снаряжение. Каска, противогаз, шинела, автомат, сумка, коланът му пълен с пълно бойно снаряжение, манерка с вода, всичко. Мешка отзад. Където войникът остава, той там изпива. Примерът, който в момента урока дава, че един християнин без вяра не е християнин. Един християнин без Божието Слово не е християнин. Един християнин без шлема на главата, това, което в момента да бъде убеден за това, което в момента чете, не е християнин. Той е гол. Вярвате ли, че Бог ни познава и ни обича? Вярваме. Но тази вяра е на думи. Но на дела е мъртва. Ако ме питат, вярваш ли, че Бог има? Да, има Бог. Но само на думи. Ще разкажа един пример. Един човек отива в бръснарницата, за да се постригне и да си оформи брадата. Когато сядал на стола, бръснарът започва да говори с него. Нищо ново под слънцето. Аз не вярвам, че има Бог. Човекът, който си постригва, не казва нищо. Мълчи. Защото, ако има Бог, бръснарят казва, защо има глад, мизерия, защо има смърт,
Защо има войни? Ако има Бог. Бръснянът бил разочарован от това, което в момента вижда, но човекът вътре мълчи. Постригна го, оформи брадата, платил си сметката. Излязъл навънка и видял един човек с мръсна коса, с неоформена брада и той казва: няма бръснар. Ама как така? Току-що съм те постригвал, съм те оформил. Как така? Има бръснар? Няма бръснар. Ако има бръснар, тези хора няма да ходят с мръсни коси и с неоформена брада. Ами, вижте, той трябва да дойде в моята бръснарница, за да го оформя. Ами, виж, всички ние трябва да ходим къде? При Бога, защото се нуждаеме от Бог да ни оформи, да ни излекува, да ни изцери. Но с моята вяра ще стане това. Ако аз идвам тук и не вярвам това, което ще слушам, губа си времето. Губа си времето. Ако аз идвам тук и не вярвам на това, което ще слушам, губа си времето. Живот, отделен от Бога, не може да сторим нищо. Ще помоля братята от апарата да ми помагат в Йоан 15 глава, 5 стих. В Йоан 15 глава, 5 стих. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод. Защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Благодаря ти, братчета. Често пъти ние мислиме, когато излиземе от тук, от църквата, може да направиме нещо. Нищо не можеш да направиш, братчето ми. Вън от Бога нищо не можеш да направиш. Само тук при Бога ще намериш мир и спокойствие. Само тук при Бога. Отделени, казва Господ от мен. Вие не можете да направите нищо. Направих един експеримент много отдавна в работата си, като четох този стих. От лозята отрязах близо 10 сантима и го ствърлих. На следващия ден изсъхна. Да не даде Господ да изсъхваме, когато излизаме от тук. Тук мерише, тук не може да се понасяме, тук си говорим против един друг, но тук е спасението. Заедно може да победим всичко, макар с нашите недостатъци. Ние сме блажени, защото имаме молитвен дом. Ние сме блажени, защото сме тук при Бога. Много църкви, грамадни, няма хора. Защото светът ги грабна. Няма хора. Но ние сме блажени, защото сме тук при Бога. Ние сме спасени, Библията казва, по благодат. Ефесяно 2 глава, 8 стих. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от сами вас. Това е дар от Бога. Защо често пъти ние мислиме, че нещо правиме за нашето спасение? Давам всичко от себе си, защото ще направя и ще бъда спасен. Нищо не правиш за твоето спасение. От тебе си иска само твоето да, твой избор. Да, Господи, аз съм твой. Ще бъдем спасени, казва Господ, по благодатно време. Ама това благодатно време вече към своя край. Ако днес ти пропиляваш това благодатно време, изгубил си спасението, за съжаление. Всеки трябва да си направи равносметка и да направи ревизия в живота си. Господи,
Аз живея в последното време на човешката история. Няма друго време, няма друго пророчество. Бог идва. Дали вярваме, че ние воюваме днес? Вярваме ли, че воюваме? Нашата война е срещу тъмните сили. Ако днес Господ отвори очите ни и виждаме срещу кого имаме проблемите, ще си сплашиме. Ще се молиме непрекъснато. Господи, пази ми непрекъснато. Слушаме, ще излизаме, ще бъдеш грабнат от ежедневието. Всеки трябва да си помисли, Господи, докъде моята вяра е израснала? Евреи, 11 глава, 1 стих. А вярата е даване на увереност в ония неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. На какво вярваме днес? Доста, снощи пастора много хубави думи каза, доста баячи, врачове, се появяват да разкриват на внука на Валтасар. Доста и ние от адвентистите отиваме при врачовете. Вярваме, че има врачове, че те ще ни свършат работа. Да, тук се казва, да вярваш. Твоята вяра е насока към Бога. Да вярваш. Към кого? Към Бог. Онова, което не го виждаш. Онова, което в момента не мислиш за него. Да вярваш. Ние днес хората сме свикнали да пипнеш и да вярваш. Да пипнеш и да вярваш. Но тук се говори да вярваш в невидимите неща. Възможно ли е това днес? Да ти казвам, че отвън в момента има вода 1 метър, но я няма. Ти да вярваш. Не е възможно. Днес е много трудно да вярваш. Ние сме блажени, защото Бог ни е дал тази възможност да говориш с един българин. Вярваш и в Бог. Ти добре ли си, бе? Аз вярвам на моите 2 ръце. Ако не работя, няма да изкървам. Какво да вярвам? Вярвам в себе си. Бог, ако е Бог, нека днеска Бог да ми даде да ям. Нека Бог днеска да ми сложи в храната. Ами трябва да знаеме. Ако Бог не ти дава сила, тези 2 ръце няма да мърдат. Ако Бог не те дава сила, тези крака няма да ходят. Всичко се дължи на Бога. Но тук се иска сила от Бог, молитва, за да може твоето бойното поле тук да размишлява и да разбере, че вън от Бога ти не можеш да направиш нищо. Откъде идва тази вяра? От само себе си ли идва тази вяра? В Римляно 10:17. И тъй, вярването е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Всички сме тук, за да слушаме и вярваме, че слушаме думи от вечен живот. Нали? Това, което се чете, ние разбираме, че това са думи, истини, са прочетени от Библията и вярваме, че това е така. Защото може ли да кажеш на някой да вярва, ако той не е слушал и не познава нещо? Няма шанс. Тук вярата е много важна, важен фактор за твоето спасение. Ние днес вярата си оставяме на заден план. Идваме по емоция, защото тази вечер ще говори Вало
Или ако говори Сашо, няма да ходя. Емоция. Трябва да си убеден, че твоя брат ще говори. Това, което ще говори, ще говори от Бога, не от себе си. Често пъти ние избираме говорителите. По какъв начин? Как ще говорят? Защото твоята вяра не е убедена. В Исуса Христа ще се говори за Исус Христос. Нека да дадем възможност една песен да ни спят хористите, защото ще заспиваме, след което ще продължим. Да благодарим, че така, нали, ги дирижираш.
Има два примера в Библията, които ме трогват. Всеки път, когато ги четем, и си каза, Господи, каква вяра. Дай ми я, нуждая се от тази вяра. Нека с вас заедно да следим тези два примера. За какво ще говорим? В Лука 8 глава, от 43 стих до 48. И една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и бе издивила за лекари целия си имот, без да може да излекува от никого, се приближи отзад и се допря до полата и дрехата му и на часа престана кръвотечението й. И рече Исус, кой се допря до мене? И когато всички се отричаха, Петър и ония, които бяха с него, казаха, наставниче, народът те притиска и гнети, а ти казваш, кой се допря до мен? Но Исус каза, някой се допря до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мене. И жената, като видя, че не се укри, дойде разтреперана и падна пред него. И извика пред всичките люди, по коя причина се допря до него и как на часа оздравя. Спри. Благодаря ти, братчето. Знаете ли, когато Исус минаваше покрай тълпата, той бе викан, надолу ще продължавам с стиховете, бе викан от един началник на синагогата. Да помогне на дъщеря му, защото тя вече умира. По пътя, по тълпата, една жена, която е болна 12 години от кръвотечение. Жените, знаете за какво става въпрос? 12 години, не са малко. Но един даден момент, тя успя да се допира до дрехата му. Каква вяра? Каква вяра? Христос тръгна да помогне на началникът на синагогата да излекува детето. Но по пътя го срещна една жена. И тя решава само да мине един път. Аз да го хвана и съм излекувана. Ами Христос днес минава покрай нас. Някой опитва ли се да го хване така? Да го излекува? Господи, аз съм болен. Христос минава покрай нас всеки ден. Опитва ли се някой да го хване? Проблем голям. Затова сме болни. Затова боледуваме, защото грехът не смачка. Допри се до Исус. Той минава всеки ден и ще те излекува. 12 години тази жена е била болна. Но ми прави голямо впечатление нещо, което в момента ме трогва. Христос тръгна да помогна на малкото момиче да я излекува, но по пътя среща тази жена. Тук Христос се забавя. Има интервал време, където по-надолу стиховете ще ни кажат, че момичето е умряло. Чакай, Исусе. Това момиче умира. Излекувай първо момичето, след това се върни да излекуваш жената. Той се забави. Момичето е умряло. Излекува жената.
Какво каза за жената? Твоята вяра те излекува. Днес твоята вяра те доведе тук при Бога. Днес твоята вяра ще те изцери. Днес твоята вяра ще те накара да се допреш до Христос. Тази жена е избрал най-доброто. Изхарчи всичките си пари. Целият си имот. Няма изцерение за нея. Само Христос е човек. Бог, който я излекува. Днес колко пари можеш да дадеш за твоето здраве? Само ще го спрат здравето, само ще спрат болестта, но болестта ще продължава доста време. Докато хапчетата пиеш, болите главата днес, пиеш, но то не казва, че няма те боли главата за напред, пак ще те боли. Но Христос прави изцерението. Нека всеки да помисли, Господи, докъде е моята вяра? Вярвам ли, че ти съществуваш? Вярвам ли, че ти си умрял за мен? Вярвам ли, че твоята кръв ме изми съвършено? Това време, което Христос остави за тази жена, началникът на синагогата е разочарован. Идват при него. Нека продължим стиховете. В Лука 8 глава от 48 надолу, Саши. А той рече: Дъщерю, твоята вяра те изцели. Иди си с мир. Продължаваш на пъта надолу до стиховете. Следващия стих. Да. До 56. Докато той още говореше, дохожда някой си от къщата на началника на синагогата и каза: Дъщеря ти умря. Не затруднявай учителя. А Исус, като дочу това, отговори му: Не бой се, само вярвай. Ще се избави. Спри. Благодаря ти. Как е възможно? До момента той излекува жената от кръвотечение. Един момент идват при него неговите подчинени. Спри да тормозиш Исуса. Спри. Тя почина. Ами Исусе, защо не дойде първо да лекуваш моето детенце? Защо? Кажи ми. Тя почина. Какво стана? Защо се забави? Често пъти не искаме Христос на момента да ни отговара. Ама Боже, защо си забави? Защо не ми отговараш? Имам голям проблем. Казах си, извинявам се за жаргона, който ще кажа. Не стану нехален, толкова нехален, че искам първо за мен. Но Господ казва: Не престано се молете. Искайте. И аз ще ви дам вечен живот. Ние по-често искаме да живеем в светския начин на живот, отколкото да сме при Христос. Този началник е разочарован. Разочаровани ли сме, когато имаме проблем с децата си? Голямо разочарование. Непрекъснато заставаме на колене: Господи, моля ти се, помогни ни. Трябваше ми цял месец да подготвя, да се моля как да събера внуците си, имам 5 внука, как да събера на колене да се молиме. Цял месец ми трябваше. Мисля го как да го направя. Благодаря на моя Бог, успях да ги събера. Пократях и бащата,
и моите снахи идват. Ако казвах на моите снахи и на сина ми да застанеме, да направим молитва, много е трудно. Но покрай децата имаме си молитва 9 часа и заставам и се моля. Децата попиват всичко това, което ти правиш. Идвам часът, Симона е много бърблива като мен, вече е време за молитва. Викам, да, идвам. Николана се разболя от вируса и дигна температура. И ние заради Николана се събираме да се молиме, за да може Господ да помогне температурата да спадне на Николана. По този начин ние вече събираме всяка вечер да се молиме. Покрай тях и на мен ми става хубаво. Защото молиме се, те слушат и ми е хубаво. Казах, благодаря ти, Господи! Ами това е голямо благословение. Да събереш семейството си, да имаш алтар пред Бога. Оттам започва твоята вяра. Оттам започва всичко дома, за да може да имаш пример пред твоите брати и сестри, да дадеш това, което Бог е дал за теб. Голямо разочарование за началникът на синагогата. Но Христос какво казва? Само повярвай! Той повярва ли? Повярва! Стана ли чудото? Стана! Бог възкръсна момичето. Нищо невъзможно за Бог няма. Но трябваше едно такова малко интервално време да бъде, за да може човек да бъде търпелив. За да знае, че всичко зависи от Бога, не от Него. Стана и това, което трябваше. Бог възкръсни момичето. В Евреи 11 глава 7 стих. С вяра Ное, предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез който вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Благодаря ти, братчето ми. Чрез вяра Ной е спасил семейството си. Господ ще търси отговорност от нас. От всеки един. Как и по какъв начин ти си подготвил твоето семейство. Господ ще търси отговорност от всеки един от нас. Идваме, посещаваме църквата, знаем истината. Години наред. Кой от 10, от 15, от 20, от 50. И накрая семейството ти отвън. Ной свърши своята работа. Спасил своето семейство. Ти и аз днес. Какво ще направим? Ще доведем ли децата си, внуците си в корабът на вечния живот? Зависи от теб и от мен. Бог е направил всичко. Платил цената. Купил ти е билет за този кораб. Ти само да вярваш и да идваш в този кораб, за да се спасиш с цялото ти семейство. В Матей 8 глава, 5 стих. А когато влезе в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молеше, казвайки. Следващия. Господи, слугата ми лежи у дома, парализиран и много се мъчи. Следващия. Той му каза, ще дойда и ще го изцеля. Само за малко, Саши. Един стотник, който се бои от Бог. Стотник, който не посещава синагогата. Стотник, който има
страхопочитание към Бога. Господи, само една дума! Само една дума! И ще се излекува. Аз ще дойда. Не, не, не съм достоен! Не съм достоен, Господи! Защото аз съм грешен човек. Защото и на мен има подчинени. Надолу стихът казва. На единият казвам, ходи, той отива. На единият казвам, ела, той идва. Не съм достоен. Често пъти ние заставаме пред Бога и си мислиме, че заставаме пред някой си. Застани смирен. Защото заставаш пред твоя Създател. Заставаш пред твоя Бог. Когато заставаме на колене и си казваме, Господи, моля те, закрий семейството ми. Христос идва в твоето семейство. Ти трябва да внимаваш как заставаш пред Него. Често пъти ние с нашето поведение гониме и ангелите, и Святия Дух, и Христос. Още малко, Сашо, надолу. А стотникът в отговор му рече, Господи, не съм достоен да влезеш под стряхата ми, но кажи само една дума и слугата ми ще оздравее. Следващия стих. Защото и аз съм подвластен човек и имам подчинени над мен войници и казвам на тогова, иди и той отива, и на друг дойди и той дохожда. А на слугата си стори това и го струва. Следващия. Исус, като чу това, почуди се и рече на ония, които идаха изподире. Истина ви казвам, нито в Израиля съм намерил толкова вяра. Благодаря ти, братчето ми. Един прекрасен пример, една прекрасна случка. Един стотник показа своята вяра. Не намери Христос такава вяра, както на стотника. Господи, помогни ми. Нуждае се от такава вяра. Дай ми я, както на стотникът, както на жената на 12 години кръвотечение, както и на началникът на синагогата. Имам нужда от тази вяра, както на Ной, както на Аврам, бащата на вярата. Днес се нуждаеме от тази вяра. Имаме нужда, за да може онова, което иска Господ от нас, да бъдем покорни, се нуждаем от вяра. Без вяра не е възможно да угодим на Бога. Отиваме към заключение. В Йоан 20 глава, 29 стих. Исус му казва, понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блаженни ония, които без да видят, са повярвали. Благодаря ти, братчето ми. Тома, неверника, Христос се появи и казва, ева да видиш, пипни. Тома тогава повярва. През цялото време е неверник. 12 племена, 12 характера ще се образуват. Едно от племето ще бъде и на Тома, неверниците. Дали сме от това племе ние, неверници? Но тук много ми харесва Христос, къде казва думите по-надолу, втората част. Блажени са тези, които не са ме видяли и са повярвали. Ние сме блажени всички, защото не сме видяли и сме повярвали. Трябва тук да си помислим. Господи, благодаря ти, че съм благословен. Думата блажен я обръщаме благословен. Благодаря ти, че съм благословен за това, че ти ми избра да бъда при теб. Благодаря ти, Боже. Ние трябва да благодарим, защото сме тук в молитвения дом. Приключвам.
понеже светът предлага много голямо разнообразие и умът на човека е ангажиран повече с ангажиментите на света. По-малко сме тук при Бога. Желанието ми е тази вяра, която в момента ни липсва, Бог да ни я даде щедро. За да може един ден, когато ще дойде Бог, да казва: ето моя верен народ. Влезте в радостта на Господаря си. Амин. Благодарим първо на Бога, след това за брата, сега ще чуем една песен и след това ще се помолим.
Татко наш Исусе, ето дигам грешния глас към Теб, да Ти благодарим, че сме на поклон пред Теб, да ни благословиш, да ни излекуваш съвършено, мили Татко. Моля Те за всички болни, страдащи, по-болни, по-домовете, мили Татко, да ни благословиш и да ни опазиш през останалите часове, да бъде Твоята воля, не моята. Амин.